асистенти в екипите на резултатите. Ето няколко отлични резултати. Така, първият резултат е, значи в Google търсим по съчетание от две прости думички. Проект, интервал, успех, понеже това е основното име на целият проект. Значи проектът сигурно ще течени, той е проект, който е изпълнител на Министерството на образованието и като де-факто сътрудници или подизпълнители използва отделни училища. Едно от училищата е нашето училище. По тази справка в Google получаваме 16 милиона и 700 хиляди резултати, при което на първо място естествено е страницата на Министерството по въпроса, защото те са Министерство. В тези 16 милиона страницата на нашето училище, което е проект Успех клуб Джон Атанасов, основно училище Христо Ботев, е на 10-то място от 16 милиона страници. Част от тези страници, които са пред нас, са страници на медии. Ние с тях не може да се борим, така или иначе, тъй като те постоянно бълват нова и нова информация и имат огромна посещаемост. Но по отношение на училища, които са пред нас, имаме едно единствено училище пред нас и то е 85 отдолу от 10 парите. Къде? София, квартал, Бъдъщери. Така. София, Старославци, все тая. А ще са пред нас, какво да правим? Все пак столик. Но ние тук сме поели обещание, което аз не съм разговарял, но естествено аз лично се ангажирам много сериозно. Предполагам, че успеем и до края на проекта ни, бизнес, интернет и компютри, на името на Джон Атанасов, да успеем да бъдем още по-напред. Сега при добро сечение на обстоятелствата, аз предполагам, че успеем да бъдем и пред страница на Министерството на ни. Имаме си технологии, имаме си достатъчно хора, с които сътрудничим, ако ни провърви. Така, продължаваме нататък. По думите проект Успех Проведен имаме 197 000 страници. Нашата е на първо място. Сега, това е абсолютно странен резултат, но той е така или иначе, той е истински, няма какво да... Ето, проект Успех Плевен. Защо Плевен? Понеже Старостелци, община Искър, област Плевен. Нормално като субординация и то е описано в нашата страница. От тези... Той колко бяха резултата? 197 хиляди резултата. Де факто в първите 10, значи пред нас няма училище, но ние също време мисля, че заемаме, ако не се лъжа, първо, второ и трето място като че ли. Отстраните. Представете ли, система в Плевен за Google и за интернет няма училище, което работи по проект. Значи няма. Но тези страници са изработени по един начин, който не е до там професионален. Продължаваме нататък. По думите проект Успех Искър имаме 32 100 страници. Нашата е на първо място. Сега, по отношение на общината Искър, където субординационно сме пак като училище, то нещата са безспорни. Защо? Никой... Ето, проект Успех, ви сте видите, нали? Да, за да видим, на първо място. Искър. Значи, Google, проект Успех, Искър. На първо място е нашата страница. Вижте, клуб Джон Атанасов, Павло Христо Ботев. На второ място е пак наша страница, която е 8 март в Старостелци, видеоклипа. На трето място е пак Христо Ботев за самото училище, данни за училище. На трето място е откриване на клуба с кмета Господин Иванов. След това е на първо, второ, трето, четвърто. Пето място е Коледата, което правихме. Вижте за какво става въпрос. И след това следват някакви дневник, нюз, нещо си, проект Успех за свободното време. Страница на училището. Ами това ще ви покажа, понеже всъщност ние си знаеме. Те ще гледат след малко. Просто потланят след малко, но понеже ми проявяват интерес, не е на мен. Ето как изглежда нашата страница. Проект Успех, клуб, така. Те основно... Това в интернет може да се го види вече. Да, то това е целта на цялото. Ето вижте сега, ние имаме Горешнови, членове на клуба, училището, зачиталището, тематичния план, партньори извън България, история клуб, предния клуб, който аз лично съм правил и така нататък, плюс тематичния ни план, целия. Днеска сме на мероприятие номер 10, представяме резултати от работа на клуба пред родители и обществени организации, нали, представителна изява, който е планът твърден от Министерството. Просто това училище съвсем не е случайно и проектът не е случайен. И резултатите са поразително добри. Ако още малко ще постараем да стане на първо място,
Кой ще ни подари видео интерактивното за сега? На място питам. Общината, чути ли си, че записано ли? Аз ви отговарям, защото имате кметка. Записано ли? Вие за какво отговаря? Не, аз мисълта ми е въпроса ми. Кой по-оставаш? Значи, след като общински съвет обещава кмета, какво остава? Само да изпълни. Само да изпълни. Вие вземете едно решение. Еми, така ли? Така, продължаваме дальше. Това има ли още малко? По думите, проект успех, селси имаме 1577, нашата е на първо място. Сега малко да поясна. По проект успех, селси, ние сме най-доброто училище в селси. Няма с кой да се борим, нали? Така. Следващото, ако обичаш. По думите, клуб Джон Атанасов, имаме 78 100 страници, нашата е на първо, второ и трето място. Подобен случай, как? Колега, просто е правилно професионално, докато другите страници ги правят атрактивно за публика. Така, дай да видим последното, какво беше. По клубе, софтуерът на Google, по думите, проект успех от 2500 страници, с резултата на нашата страница е на второ място. Сред клипа на Асен Александров, директор на 51-го СОУ Елисавета Багряна в София и ръководител на проекта «Успех» от името на Министерството на образованието, младежта и науката. Да, едно пояснение. Само повторим причината. Асен Александров. Асен Александров, за него, значи той е първо и директор на въпросното училище в София. Второ е съветник на министъра, че последното образование беше. Съветник на министъра на професор Жинаков на Министерството по средно образование и третото, което е като негова функция, е общ ръководител на целия проект. Т.е. името на Министерството наблюдава, ръководи всички училища, какво става, как се развиват нещата. Значи в YouTube, което е място закупено вече от Google за публикуване на видео клипове и информация, нали? Неговия клип, клипа, който е създаден с негово участие, е на първо място. Все пак не сте по сега, няма да им пречим. А ние сме на кое място? На второ. Ние сме на второ място. Което също е поразително. Това е успех. Нашия план до края на дейността, 20 юни, е нашата страница по думите проект успех да заеме първо място в резултатите от търсенето на Google. Така, сега нататък как продължаваме нашето мероприятие. Всеки един ученик, който участва в дейността на клуба, има собствена интернет страница, което не е нещо, кой знае колко голямо и сложно, но ако в интернет наберете така имената на наш ученик, познаете имената, веднага ще видите информация за него. Каква? Сега последователно ще ви покажем всеки един от нашите членове. Ще седне на лаптопите, че са по-бързи като компютри. Сам ще си набере Google, сам ще си набере страницата на проекта и на училището и сам ще си намери собствената страница, което нашата идея е следната. Значи в момента разполагаме с 3 действащи лаптопа. Данче, обичаш ваше да следи в работа. Ако вижте, освободете ми тези маси. И започваме последния начин. Значи, на първи компютър Божедар. На втори компютър Анечки, на втори компютър, ако обичаш. И на трети Огняна. Сега, те ще направят следното нещо. Набирате страницата и тук ще ви помоля за малко съдействие. Идеята е такава. Сяда ученика на неговата страница. Родителя застава от дясната му страна. Спираме видеозаснемането на клипа и правим персонална снимка на и за спомен на члена на клуба с родителя и това, което е набрал. Нали. И всеки един ще го направи. От гости, който е любопитен, няма никакви проблеми да спая да го види отблизко, ако желая. Но ще помоля сега родителите, както са децата, да се вземат с тяхната позиция. Затолче, как се получи? Просто нещата са в напрежение. Ама е.
Да, я вижте за фото. Така. Я се внимам тук, разложи тази табелка. Аз не имам като си отдаване. Чакай, може? Опа! Не. Така, пети къде е? Чакай, ти ще кажа с нещо. Ето, искам да застанеш при клипа.